Здраве. Така. Изпочитава така, отива това. Отива въздуха. Енергията. Дава кислород. Енергията. Ай. Гледай, кой е фреза, Владо? Да бе. Ти не мога копаш така. Ебем ти трактор, Кайчо, не ти трябва. Значи, вижко, ти не можеш с крак да копаш. Значи, не Трябва дай да се навалиш, а ти си пълен. въобще не дай да купуваш този А трактор. трябва така. Не ти трябва. Моето мнение. Както и че ще вземем, ако не трябва да се чувам на Манелка сандвичи. Манелка, остана еде сандвичи. Къде еде ти сандвичи? Базара даже иска. Охо. Виж, еди, това беше на млекце, беше... Това е стико минал. Сандвича 1,30. Само сандвич. Сандвича 1,30. Еми, А почини малко. 80-90 стики. само си го направо. Прави много борба за левец с пехо. Не бой се. Дойчланд дава детски. Ако беше баща ми жив и майка ми, няма да се мъчим тук. Какво направим? Чакай бе, па ти за кой се мъчиш? То си е за... Да не за чужди. Съборазнование за тех. Шум, чакай мой да... Лека им пръст. Нека им пръст. Това ги прави. Виж какво прави, гледай. Булдозер. Въпрос и булдозер, човек. Аз не мога да работи бавно. Аз за това ти казвам, намери ми работа тук да копам. Ако трябва, ще дойдем с фрезата направо.